която е част от благотворителната кампания да построим заедно новия храм на Варна, свети преподобно мъченик Прокопий Варненски. Проявата се осъществява с благословението на Негово високо преосвещенство, Варненския и Великопреславски митрополит Кирил, доктор по богословие. Вярваме, че с отворени сърца и с голяма любов към Бога, ние заедно ще построим новия храм на Варна на името на местния покровител свети преподобно мъченик Прокопий Варненски. Църковните песнопения, изпълнени с умиление към Бога, ни издигат към небето с чувство на покаяние и благодарност. То не е само текст и мелодия, а истинска възхвала. Възхвала на Спасителя, на Света Богородица и Божиите угодници. Нека отприщим светлата надежда на доброто и съзидателното, изпълвайки словата на великия апостол Павел, който ни призовава да се молим непрестанно и да благодарим за всичко. Днес ценителите на православното църковно песнопение ще бъдат свидетели на премиера на хора на свещениците към Варненска и Великопреславска света митрополия, ръководени от Негово високо преосвещенство, Варненския и Великопреславски митрополит Кирил. Можем да ги посрещнем с нашите национални аплодисменти. Господа отци, братя и сестри, нека да благодарим на Бога за всичко, което Той върши за нас, защото Той изпраща въздух за дишане, слънцето да грее на всички, праведни и неправедни. След това искам да благодаря на община Варна за това, че предостави двата парцела за новите храмове, посветени на свети преподобен мъченик Прокопий Варненски и на свети апостол Андрей Правозвани, както и за голямото сътрудничество, което има постоянно в много отношения за катедралата, за храма в старите гробища и така нататък. След това много се радвам, че различни дарители в традицията на българския народ се отзоваха отново, за да се започне в тези трудни времена строежът на свети Прокопий Варненски. И това е едно чудо, защото точно когато виждаме докъде достигна икономиката, особено по отношение на строителството, като че ли ще се строят само нови храмове. Затова трябва да сме много благодарни на тези дарители и строители, които не се отказаха от своите обещания, дадени в една по-подходяща, благоприятна атмосфера преди няколко години даже. И в тези трудни времена те продължават да изпълняват своите обещания. Както е казано в Свещеното писание: въздавайте Господу оброци и ги изпълнявайте. Аз от все сърце поздравявам всички вас с днешния празник на Благовещение. И наистина много благи вести ние получаваме за цялостната дейност на нашата православна църква. Искам да благодаря и на свещениците от варненските храмове, които отделят време преди всичко, нали, за първоначалното свое служение, светата литургия, духовното обгрижване на православните християни. Но заедно с това, ето, тази вечер
Те ще изпълнят някои песнопения. Връзка с празника на Светоблаговещение, Великия пост, а и както по принцип завършват почти повечето от молитвите на великопостните богослужения, с надеждата да срещнем радостно и Христовото възкресение. Честит празник за Нова година! Първото песнопение е Господната молитва, както казва Спасителят. Молете се тъй, Отче наш, глас пети. Не отврати лица Твоего, глас 8. Не отвръщай лицето си от Твоя отрок, защото скърбя. Скоро чуй ме, обърни внимание на душата ми и ме избави. Oh
Юрдак от канона на свети Андрей Крицки. Глас 6. Душо моя, стани, защо още спиш? Краят наближава и ти ще се цяла смутиш, но стресни се и ще те пощади Христос Бог, който е навсякъде и всичко изпълнява. Возбранно и воеводе. Глас 8. На тебе, Богородице, ние, твоите раби, като на поборница воевода ти поднасяме победни химни, като на избавила ни от злини ти пеем благодарствени песни, и понеже имаш непобедима сила, от всякакви беди ни освободи, та да ти викаме, радвай се, невесто неневестна. Wow.
Ще чуете славата на благовещение. Глас 6. Изпратен бе от небето Гавриил Архангел, за да благовести на девата зачатието. И като дойде в Назарет, мислеше в себе си, като се удивляваше на чудото, о как непостижимия за небесните жители от дева се ражда. Престола му е небето, а подножие на нозете му земята. В утроба се вмества девическа, на когото шестокрилати и многооки херовими да гледат не могат, седничко слово от нея благоизволи да се въплати. Божие е Словото настоящо, за това какво прочие стоя и не казвам на девата, радвай се, благодатна, Господ е с тебе, радвай се, чиста дево, радвай се, невесто неневестна, радвай се, майко на живота, благословен е плодът на твоята утроба.
Първия сиропус на стихира на стиховните на вечернята. Глас 4. Възсия постната пролет, цветът на покаянието. Да очистим себе си, братя, от всяка сквернота. Ето време благоприятно, ето време за покаяние, да отхвърлим делата на тъмнината и да се облечем в оръжието на светлината, да преминем дълбокото море на поста и да достигнем до тридневното възкресение на нашия Господ и Спасител Исуса Христа, който спасява нашите души. Благодарим на Негово високо преосвещенство, Варненски и Великопреславски митрополит Кирил, доктор по пословие. Да благодарим за чудесното изпълнение, да пожелаем много успех в тези изяви. Да честитим премиерата на хора на свещениците на Варненска и Великопреславска света митрополия. Честита премиера! В рамките на инициатива за духовност и култура в лицето на Варненска и Великопреславска света митрополия, Община Варна и Демократичния съюз на жените бе осъществен музикално-поетичният спектакъл за Христовата вяра. Спектакълът е театрализиран разказ за силата на човешкия дух. Е създаден по житие на света славна и добропобедна новомъченица Ганча Кривенска и песен, написана от майка й и допълнена по идея на високопреосвещения Варненски и Великопреславски митрополит Кирил. Спектакълът за Христовата вяра се реализира с участието на сценарий и режисура Свилен Стоянов, Николай Докторов музикално оформление, Иванка Атанасова текст, музика и изпълнение на песента, актьорите Светлана Жечева Ефендулова и Свилен Стоянов и инструменталистите Николай Докторов кавал, Николай Кръчмаров гайда и зурна, Даниела Инжова тамбура и Марко Марков ударни инструменти. А благотворителният концерт, спектакъл се осъществява и с подкрепата на Община Варна, дирекция младежки дейности и спорт и с любезното съдействие на театър Българан и студио Палас с благодарност към Влади Янев и Краси Янев
и техния екип, както и финансовата подкрепа на господин Христо Фурчев, фирма Инстрой. Благодарим на всички участници, дали своята лепта за съхраняването и развитието на духовните и религиозни ценности в нашия град, за изграждането на новия храм на Варна, свети преподобно мъченик Прокопий Варненски. А сега на вашето внимание музикално-поетичният спектакъл за Христовата вяра. Приятно гледане!